Добре дошли на всички на поредния брифинг, свързан с темата коронавирус и състоянието в България. Днеска при нас е министър Вълчев, към който после може да дадете въпроси относно бъдещи стъпки. Извинявайте, по-близо трябва просто да. Ще отговоря на вашите въпроси. Като въвеждаща информация, преди да дам председателството на професор Кантарджиев, искам само да ви кажа какъв е седмичният анализ. Категорични са данните, които имаме, че възприемчивостта към заболяването остава голяма. Като наличните данни от серопревалентни проучвания посочват, че достигнати относителен дял на имунитета сред обществото в повечето области в Европейския съюз и Европейската икономическа общност, както и в Англия, е по-малко от 15%, което все още ни прави далече от колективния имунитет. По отношение на регистрираната 14-дневна заболяемост се отчита непрекъснато увеличаване на броя на потвърдените случаи в страната, като през последните 6 дни заболяемостта за 14-дневен период на национално ниво надхвърля 120 на 100 хиляди и продължава да се покачва ежедневно. На 26-ти и тези 3 дни преди днеска имаме рекордна заболеваемост над 220 на 100 хиляди и със 102% нарастване на седмичния брой заразени спрямо предходната седмица. На регионално ниво в 18 области на страната е регистрирана 14-дневна заболеваемост над 120 на 100 хиляди, а в други 5 области заболеваемостта е над 60 на 100 хиляди и се наблюдава абсолютно ежедневен положителен прираст. На тази база България при 241 на 100 000 общо е на 21-во място в Европейския съюз и на второ място Балканския полуостров по заболяемост. 14-дневната смъртност е 3,40 на 100 000 и сме на 10-то място в Европейския съюз и на 4-то място на Балканския полуостров. Преди две седмици, когато демонстрирахме този анализ и къде се намира, имаше в зелената област, имаше две области в България, в момента вече няма. Всички са в жълто, има само Видин и Добрич. Всъщност на практика с най-малко случаи са двете области, които са от двата края на държавата. Виждате в червено колко области, това част от България е заето. Тези материали ще ги получите после по-късно на вашите мейли, така че да може да се. Съжалявам, че не можахме да ви ги представим на екран сега. По отношение на регистрираната 14-дневна смъртност, отчита се тенденция за нарастване на броя на починалите в страната, като само за последната седмица е отчетен седмичен ръст от 50%. Във възрастово отношение и разпределение най-висок относителен дял на броя на смъртните случаи се наблюдава при хората между 70 и 79 годишна възраст. Това са 32% от починалите. Следвани от възрастовата група 60-69 с 27% близо от починалите. И групата между 80 до 89 години с 18% починали. По отношение на тежест на протичане на инфекцията, най-висок леталитет или смъртност има при лицата над 90 години, над 30% са с много тежко протичане и завършват фатално. Между 80 и 89 години са 20% и между 60-69 години са 5%, които са с тежко протичане и завършват с летално. Разпределението на по възрастови групи имаме нарастване на заразените с новия коронавирус лица се отчита във всички възрасти, като с най-голяма заболяемост са лицата в активна възраст между 20 до 60 години, следвани от 60 до 69 годишна възраст. По ден в заболяемостта имаме
се регистрирали при ученици в гимназиален курс. Това са възрастовата група между 15 и 19 години, като абсолютни бройки, и в прогимназиалния курс на между 10 и 14 годишна възраст също имаме увеличение, не голямо процентно увеличение, просто като абсолютни бройки. Виждате, че все повече и повече това, което се отчита, е една положителна тенденция за нарастване както на броя на проведените ПСР тестове, така и на всички други възможни бързи антигенни антитяло тестове, така че да имаме една своевременна диагностика, за да може да реагира здравната система. Хоспитализирани заболели, тревожен ръст се отчита по отношение на лицата, приети за болнично лечение, като ежеседмично техния брой нараства с една трета. Нараства и броя на лицата, нуждаещи се от интензивно лечение, като към момента техния брой представлява около 7% от всички хоспитализирани болни с COVID. За съжаление, непрекъснато расте и този показател, който наблюдаваме. Доста сигнали постъпваха през тези последни две седмици за проблеми и трудности при приемането на хората в лечебни заведения. За това е доктор Маева е тук. Столичното РЗИ, както и всички останали регионални инспекции, реагираха своевременно с тяхни заповеди, увеличиха лиговия фонд, разкриха се нови отделения, за да може да се поемат хората, които имат нужда. За относно медицинския персонал, към момента броят на заразените медицински лица в страната е над 2000, или това е близо 5% от общия брой потвърдени случаи на COVID-19. Най-високи относителен дял на засегнатите лекари. От тях 37% са лекари, сестри са 33%, което сами виждате от числата, които казвам в момента, какъв е проблема пред системата ни. Предвид усложнената епидемична установка, на територията на Европейския съюз редица държави членки са предприели поредица от ограничителни мерки с цел овладяване разпространението на COVID-19 и свързаните с това високи нива на хоспитализация и леталитет и невъзможност за функциониране на държавни, обществени и частни структури. Например, на територията на Италия, Белгия, Франция, Нидерландия са затворени барове, заведения за хранене, обществени и спортни учреждения. Виждате какво направиха Германия и Франция вчера и какви сериозни мерки взеха, за да може да се причупи гръбнака на пандемията. Развитието, което ние наблюдаваме на епидемичната ситуация, сочи, че се наблюдава съществена ескалация в интензивността на епидемичното разпространение, включително в България. Най-активни, най-засегнати от новия коронавирус са лицата в млада и активна възраст, което е свързано с тяхното активно социално поведение. Тежкото протичане на заболяването се регистрира при хората в напреднала и старческа възраст, където има най-висок леталитет. Това и са и причините, поради които отнеска влизат в сила ограничителни мероприятия с заповед на министъра на здравеопазването. Благодаря ви за вниманието, професор Кантарджиев. Благодаря, господин заместник. Господин министър, госпожо заместник министър, колеги, благодаря за интереса, който се проявява към редовния бриф на Министерството на здравеопазването. Тези брифинги не са на оперативния щаб, те са на Министерството на здравеопазването. И тук съм в качеството си на отговорен за работата на Националния център по заразни и паразитни болести. Радвам се, че повечето колеги го научиха името му. Искам три неща ще засегна. Първото, това е няколко думи и мое отношение по отношение противоепидемичните мерки. Второто, което ще говоря, това където съм силен, това са
тестовете, диагностичните, които са много важни в момента, защото след епидемичните мерки те са нещото, което може да прекъсне гръбнака на бързото разпространение на вируса. И третото нещо, ще ви кажа някои научни факти, публикувани, защото, както казвам, всички колеги лекари, които отговорно се отнасят към проблема на коронавируса, говорят това, което са прочели в авторитетни списания и което са коментирали с своите колеги специалисти в дадената област, защото никой не е много голям специалист в коронавируса. За съжаление, свидетели се, че доста, включително колеги, станаха коронолози в последно време и говорят какво ли не, защото противоречивото говорене, особено от лекари, е най-опасно за обществото. Първо за мерките. В момента най-важното, това, което от 2 месеца го говоря, е контрола на мерките и убеждението на хората, че трябва да бъдат с маски. Никой не се е задушил, може да се прочете какво ли не от хора, които не са специалисти. Всички знаеме, че е това нещо, не е приятно да го носиш на носа си. Всички знаеме, но всички трябва да мислиме за нашето здраве, за здравето на семейството, за здравето на околния. Защото когато някой дойде с маска при мене и разговаряме от 1,5 метра с маска, аз разбирам, че ме уважава и пази моето здраве. Моето здраве пази. Та това мисля, че много пъти го казахме и трябва да се знае. Маската, а много добре сме си го казали, Националния център, това е опита, бе. Ако някой е болен и ти си с маска, тя може да те запази 30 и повече процента. Зависи от качеството на маската. Ако добре я носиш, ако той кашля или киха срещу тебе, тя намалява доста вероятността да се заразиш. Това да се заразиш става от дългото време на експозиция. Ако един спокоен разговор, той трябва да е 1 час на разстояние 1 метър, за да се заразиш. Всичко това даже го има на едно филмче на УНИЦЕФ, което обяснява на децата как работят маските. На сайта на Националния център може всеки да си го качи, защото УНИЦЕФ е детската организация, която мисли за здравето на децата, въпреки че беше цитирана като един голям противник на мерките. Не, филмчето е за носенето на маски. Та, разбрахме се, 4-те дета, да ги повтарям ли? Няма нужда да не се предозира витамин D, да не се използват имуностимулатори в голямо количество. Поначало, мисля и колегите присъстващи лекари най-авторитетни ще се съгласат с мене. Не трябва постоянно да се стимулира имунната система, по-добре е с правилно хранене, физическа активност и добри емоции. Който не издържа да не гледа постоянно телевизия за коронавируса, какво става по света и прочее, защото наистина нещата се преекспонират. Преекспонирането доведе до наслагане в обществото на недоверие, на страх и хората се потиснаха. Затова с удоволствие случат ненаучни приказки, че маските не работят, че решетка срещу комари си слагаш. Абе, казах го, ще го повторя. 5 години работих с туларемия, с САП, с най-опасните инфекции. Работил съм с кърлежов енцефалит. Абе, трябва да си луд да влезеш в бокса без маска. Пак пази ли, не пази ли, не знам. Слава Богу, не се изпоразболяхме и от кутреска, и от други инфекции. Маската ще спаси и от коронавирус. Толкова за мерките. Значи най-важното е контрола и самоконтрола. Второто нещо, което искам да кажа, са диагностичните тестове. В момента случаите са толкова много, че ако широко не се възприемат бързите антигенни тестове, които при изследване на материал от гърло, на добре зет материал през носа, защо? Защото трябва да се стигне до лигавицата, където е този вирус. Трябва да се стигне до ресничестия епител, за да е меродавно. Приемните отделения на болниците, общо практикуващите лекари, в училищата, теста се прави от обучен медицински служител.
лекар, то най-добре да е професор, но нямаме толкова, въпреки че май, че с новия закон станахме, да, ама. Значи лекар, сестра, фелшер, санитар може да го прави. Това е първия скрининг за коронавирус. А ви извинявайте, 15-20 лева струва. Това трябва да го има в приемните отделения на всички болници, това трябва да го има бърза помощ. Това трябва широко да се използва при контрола в трудови колективи. Трябва да се хващат първите случаи и да се изолират. И в момента не трябва да разчитаме само на десетимата служители от РЗИ в областта, които са по контрол на инфекциите, а трябва да се включат всички държавни институции. На първо място БАБХ. Не ги критикувам, подсещам. Защото след като казах, че БАБ трябва да контролира да се носят маски в хранителните магазини, лично директора на агенцията ми се обади. Нищо лошо не съм казал. Контрол трябва да се прави БАБ. Всичката страна, храна, която се приготвя за кетеринг или прочее, трябва да е при спазване на хигиенни условия. Защото хората, които си поръчват храна от ресторанта за вкъщи, трябва да са сигурни, че е добре пакетирана и не е опасна за здравето. Плюс това, за пиците имаме микровълнови печки. 2 минути микровълнова печка, няма коронавирус. Значи, БАБХ. Транспорта. Метро. Градски транспорт. Междуградски транспорт. Пътувал ли е някой от вас последните седмици или месеци в автобусите, които тръгват от автогарата до централна гара? Еми, никой няма маска. Извинявайте, това е риск на затворено превозно средство дълго време да стоиш без маска. 5 години го повтарям това за градския транспорт, докато може винаги отворен прозорец. С пъти намалява вероятността да се заразиш. И носене, разбира се, на маски. Ние не сме една богата Швеция, където има 2 метра отстояние между пътуващите по градския транспорт. Ние сме много хора в автобуса и трябва да има маски, трябва да има хигиена на ръцете и отворени прозорци, колкото може до когато издържим. Тада тестовете, антигенните тестове. В момента много актуални ще станат, най-актуални са сега за доказване на коронавирус, който веднага доказва коронавируса. И принципът е такъв, чувствителността на този метод, ако човек заразява, то този тест антигенен хваща. Толкова ли е чувствително срещу PCR-а, както някои, нали, се критикуват, развиш, е не колкото PCR-а, ама PCR-а става след един ден, а след една седмица ще става след 2 или след 3 дена. Защото така се натовариха лабораториите, което е нормално, очаквано и винаги сме предупреждавали. Слава Богу, че имаме 185 лаборатории, които работят PCR диагностика в страната. Това пак някой не го беше разбрал и вчера чух какво ли не. Пак сметчица. 11 000 изследвания. Как ще направят 60 лаборатории, като не могат повече от 100? Слушайте, бе, референтната лаборатория вчера е 416 и положителните... Чакай да не ме фанете щока за 416, а те са и 15. А така, това е за страната, референтната лаборатория, 414, ето къде шехме да говорим една седмица излъгани, 414 вчера, от които 161 положителни, 38,8%. Да не забравя, който носи очила такива като мене, по-добре, когато е на работа, да ги носи. Защото както маската пази, така и очилата пазат. Тези очила включително пазат, защото заразяването често пъти става през очната лигавица. За първи път, вчерашния ден, в Националната референтна лаборатория има 38,8, значи повече от всеки трети материал. Това са от болниците и резаитата на 15 области в държавата работиме.
Хубаво, сега го правим в рамките на 24 часа. Натрупва се обаче и ще стане изоставане. Хората са уморени, техниката не издържа, защото денонощна работа, знаете ли какво е от март месец, от 8 март? Да, ви казвам, антигенните тестове. Много е хубаво да се замисли през ноември месец, когато започва първата циркулация на грипните вируси. Грипните, които ще се развиват паралелно. Миналата година циркулацията се забави с 2 месеца. С 2 месеца се забави, то ваксините се забавиха, та беха точно на време сложени. Но тази година не знаеме как ще са. Епидемичното разпространение на грипа е декември. Пика е обикновено средата или третата третина на януари или февруари месец. Има такива бързи тестове, които бъркайки в гърлото, след 10 минути казват, това дете с температура е с грип, даже някои казват грипа. И не са фантастично скъпи. 30 лева, което си заслужава, защото ако сложите в частна лаборатория 3 PCR-а за 2 за грип А, А и Б, и един за коронавирус, да затова тези тестове трябва да се правят. Кой ги прави? Казах ви. От санитаря до професора лекар. Защо не са по аптеките? Това не са тестове, които се правят от гражданите, защото най-важното на този тест е правилното взимане на материал от носоглътката. Това е най-важното за тези тестове. Другото, което се прави, което е сериозно, това е преболедувалите хора, които ги тестуваме да видим имат ли антитела. Първите антитела, които се появяват в кръвта, това е на 10-я ден от проявяната клиника на заболяването IgA, защото инфекцията започва като лигавична. След това вече се появяват IgM и IgG. 40 дена след прекарване на заболяването, ако имаш такива антитела, можеш да станеш донор на плазма. Между другото, това е един от начините, който преди 2 години го казвах по интервютата във връзка с защита от новопоявилата се инфекция, ама тя зе, че се появи. Ама тогава не ме слушахте и сега слушате други, дето сега навлезоха в материята. Това е за тестовете. Някои новости да ви кажа. Преди седмица в New England Journal of Medicine, едно от най-авторитетните списания научни медицински в Съединените щати, се заговори за нещо, което през пролетта беше намекнато в публикации от Федерална република Германия. Германците, когато правиха изследването на първия си най-заразена област, спомняте си Гансгерт. Ако тогава сте ме слушали, а не сте слушали за капчиците кръв, които нищо не познават на един друг колега. Та в Гансгел германците намекнаха, че тези хора, които са се заразили на събирания във връзка с карнавал, пиене на бира обикновено, като гледам областта, майче и друго е имало към бирата, близък контакт с много хора, голямо заразяване, голям вирусен товар, много тежки инфекции. Тези, които са се заразявали, които са били с маски, или са били на отстояние, се заразяват, но карат по-лесно. Това го казах и веднага един наш колега, основен критик, каза, че говоря глупости. Интересно е, че сега в New England Journal of Medicine излиза статия, която няма още медицински доказателства, но казват, когато си с маска, караш по-леко, и вероятно се имунизираш, ставаш вирусоносител, без да боледуваш и получаваш имунитета без клинични прояви на заболяването. Не е доказано, защото в щатите, за да излезе нещо, това е доказателствена медицина, трябва да има 10 000 случая, за да кажат това е така. Но това е много вероятно и много логично и мисля, че трябва да се замислят хората, които не носят маска,
показват си носа от маската и които ни се подиграваха. Защото август и септември, като ме видяха с маска на закрито, ми се подиграваха, защото вече ми имат много така близък от нежеланите от мене медийни изяви. Господин заместник министър, свърших. Благодаря, професор Кантърджиев. След нас са директорите на болница Александровска и Пирогов. Бих желал да дам възможност и те да споделят какво се случва в последните две седмици. Благодаря, господин Пенков. Уважаеми колеги, уважаеми журналисти, знаете, че от два дена тръгна една инициатива в големите държавни софийски болници, вчера вече и във Варна и в Пловдив, под наслов «Нека да си помогнем заедно». Идеята на тази инициатива беше да покажем, че ние сме на работните си места, ние работиме без да спираме, все по-трудно става нашето ежедневие. Спешните отделения буквално изнемогват, защото всеки ден, примерно както в Пирогов, минават между 50 и 75 човека, които трябва да им се извърши така наречения първичен триаж, на който да бъде преценено тяхното състояние, дали е леко, средно, тежко и да бъде съответно направена диагностика и предложено лечение. Дали ще бъде домашно или ще бъде оставане в болница, хоспитализиране, или ще бъде най-тежкият случай, когато този пациент трябва да бъде буквално интубиран в триажната зала и да бъде закаран в реанимация. Апелът ни към всички. Нека да помогнем заедно да се преборим с коронавирусната инфекция. Бъдете ангажирани всички към този процес. Това, което каза професор Кантърджиев, абсолютно го подкрепям. Носете маски, спазвайте дистанции. Защото в момента виждате, че имаме над 2000 колеги заразени в здравния сектор. За съжаление, дифузното разпространение, което е започнало вече в повече от 18 области, както се вижда, ще продължи. И ние всичките сме ангажирани с този процес. Не става дума само за колегите, които лекуват. Става дума за всички, които се движиме свободно всеки ден в навсякъде из България. Това е проблем, който ще се задълбочи и ние сме длъжни да направим максимално възможното не само за себе си, но и за нашите близки, семейства. Всеки от нас има семейство, всеки от нас има приятели и близки. Ние сме загрижени не само за себе си, но и за всички около нас. Затова апелът ни е, нека да се преборим заедно с коронавируса. Спазвайте мерките и бъдете така по-дисциплинирани. Това, което е като тенденция, което се забелязва, в момента имаме над 2300 хоспитализирани в болницата в България. С този темп на нарастване, който в последните няколко дена се вижда, че нараства с 10% новите разкрити случаи, се очаква в следващите 7 до 10 дни броя на хоспитализираните да нарасне до 4000, което значи, че не по-малко от 220 до 250 от тях ще бъдат и в интензивните ни отделения и клиники. Капацитета на болничните заведения постепенно се изчерпва. Апелът ни беше да се включат и освен големите държавни болници и всички частни болници да отделят 10% от леговия си фонд. Това вече не е пожелание, това става задължително, защото наистина ние изнемогваме. От днес в Пирогов се откриват още две отделения. Едното ще бъде за персонал, къде ще се бъдат лекувани 30 легла отделяме за нашия персонал и отделно още 30 легла, които ще бъдат за лекуване на коронавирусна инфекция с средно тежки състояния. Благодаря ви. Уважаеми господин министър, уважаеми господа заместник министри, уважаеми журналисти, Александровска болница не прави изключение от ситуацията, която е в страната. Мога да кажа, че към момента имаме 26 заразени с COVID-19, трима са интубираните пациенти. По-рискови, така да кажа, нуждаещи се от кислородно лечение са 10, останалите са в малко по-леко състояние. Александровска болница също се е включила в апела
към гражданите на страната да пазят себе си, да пазят близките си, да носят маски, да има отстояние. Аз искам да кажа няколко думи по отношение на една информация, която се прокрадна вчера също от медиите, че видите ли проблема у нас от страна на медицински специалисти, най-вече вирусолози и инфекционисти, те са много малко и това е един от основните проблеми. Мога да кажа, че в обучението на медиците студенти и след дипломната квалификация все още съществува докторската програма вътрешни болести. Това са едни от най-компетентните специалисти и тези, които са в отделенията или тези, които са в общински, държавни, частни болници със специалност вътрешни болести, абсолютно качествено биха могли да менажират пациенти с COVID-19. Разбира се, ако има специалисти, вирусолози и инфекционисти, още по-добре, но в никакъв случай това не трябва да свъмоважава специалностите на останалите колеги. И трябва да им се има доверие. Благодаря ви. Благодаря, професор Богов. Да минем към въпроси. Министър Вълчев, можем ли да ви попитаме? Вие винаги сте казвали, че присъственото обучение е най-доброто за учениците, в същото време обаче гимназистите вече учат дистанционно. Да очакваме ли, че и по-малките ученици ще последват тяхната съдба? Благодаря, здравейте от мен. Продължавам да твърдя, че присъственото обучение е най-доброто. Ние не трябва да възвеличаваме обучението в електронна среда, тъй като при него има дефицити. Има дефицити с социализацията, има психическа умора, има дефицити дори по отношение на ефективния образователен процес. Но в момента ситуацията, в която сме изправени, е такава, че налага вземането на решения. Няма лесни решения, няма единна формула, която да ни даде някой друг отвън, която да измислим и която да балансира между това от една страна да защитим здравето си, да намалим епидемичната среда, от друга страна да живеем, учим и работим относително нормално. Продължавам да съм на мнението, че училищата не трябва да се затварят първи и трябва да се действа локално, каза го и на здравния министър, но факт е, че ситуацията се осложнява, моите аргументи стават все по-леки и все по-малко валидни в такива случаи. Продължавам да защитавам тезата, че не трябва да се затваря във всички области, а само там, където има проблем, че локалният подход е по-добър, ако можем да затворим не 38% от системата, колкото в момента сме затворили. Използвам условно думата затворили, тъй като тя преминава на обучение в електронна среда в разстояние. Ако можем не 38, а 18 или 28, е по-добре. И че училищата трябва да се затварят, ако не последни, то не трябва да затварят първи. Видяхте вчера информацията от Германия и от Франция. Взеха решение за затваряне на значителен брой сектори, но оставиха отворени училища, защото има относителен политически консенсус, че училищата трябва да се затварят последни. Най-лесно е да ги затворим училища и да жертваме правото на образование, защото няма днешна видима икономическа загуба, няма или почти няма икономически интерес, 1% са частните училища, но това, което трябва да знаем, че рискуваме дългосрочните социално-икономически загуби да бъдат по-големи, отколкото други сектори. Дали училищата са най-епидемичната среда? Данните в момента по-скоро казват не. Учителите, средния брой заразени съответства на средния брой на другите професионални групи. При учениците той е 7-8 пъти по-малък, което вероятно означава, че боледуват безсимптомно. Това не означава, че те не са епидемична среда, не спомагат за разрастването на епидемията, тъй като са среда, в която са среда на многочасово, многочислено, ежедневно взаимодействие. Но такива са и големите предприятия, такива са много други индустрии, много други организации. И при този ред на мисли възниква въпроса, кое не е по-важно.
Сегашното решение за затваряне на гимназиарен етап, въпреки това, което казах, мисля, че е разумно и балансирано. Не случайно и законодателя е дал правото на министъра на здравеопазването да решава. От другата страна на моите аргументи стоят човешки животи, стои ескалираща, влошаваща се ситуация и ние това трябва да го имаме предвид. При учениците в гимназиарен етап като цяло обучението в електронна среда е по-ефективно, отколкото при малките деца, където е изключително неефективно. Тук вмъквам мнението си, че не трябва да пристъпваме към допълнителни класове, които да се разширява това обучение в електронна среда, особено пък за начален етап е с много по-ниска степен на ефективност, отколкото за гимназиарен етап. Учениците в гимназиарен етап могат да участват в това обучение без присъствието на родител, задържането на родителите в дома. Много по-голямо е смесването в гимназиарен етап. Опитвам се да ви кажа всички аргументи за и против решението, за да видите, че се опитваме да бъдем обективни от една страна, а от друга страна, че няма лесно решение. Следим в 16 страни каква е ситуацията, събираме бърза ежедневна информация, 15 европейски, в това число Русия, плюс Израел. Три страни в момента са затворили образователните системи. 4 от тези 16, 5 прощавайте от тези 16 страни, са взели централни решения. В повечето случаи решенията са локални. Ние избрахме локалния подход, за да гарантираме максимум присъствено обучение. Имаме при включване на ниво паралелка, това е по линия на карантината и когато броят на децата с грипоподобни симптоми надвиши 20%. Имаме при включване на ниво училище, това е когато броят на децата и учителите с грипоподобни симптоми или по-скоро процентът надвиши 15% и по предложение на училищната общност. Това беше едно допълнение от понеделник. Това не беше прехвърляне на отговорността към училищните ръководства, а една възможност заради това, че най-бързата, най-точната информация, най-ранната и най-точна информация може да се види само на училищно ниво. Такива бяха случаите в Търговище, когато имаше подадени голям брой заявления за преминаване в електронна среда, голям брой молби за отпуск. Очевидно беше минат един психологически праг. Очевидно ситуацията, въпреки че се влошава всички области, не е еднаква. В София, като че ли в момента, изглежда най-тревожна. Софийската столичната образователна система. Имаме най-голям процент карантинирани, най-голям брой училища, в които са минати критичните прагове. Разрешавам, към днешна дата съм разрешил на всички училища, които са подали искания за преминаване на обучение в електронна среда за по-долните класове, първи, седми клас, тъй като днес всички ученици в гимназиален етап са на обучение в електронна среда. 15 са тези училища, на които съм разрешил към днешна дата. Очаквам още повече. За съжаление имаме и смъртни случаи в системата. 4 учители за последните 20 дни. Смъртта на всеки един човек е трагедия. Изказваме съболезнования към близките, не само на учителите, но и на всички починали. Затова трябва да бъдем отговорни, затова трябва да помогнем на лекарите да се справят с ситуацията. Най-лесните неща ги каза доктор Кантарджиев. Убедени сме, че по линия на възпитанието, развитието на култура, на спазването на правилата и контрол на изпълнението им можем да постигнем много повече, отколкото ако продължаваме с решенията за централно затваряне. Пак ви казвам, аз ще отстоявам позицията и продължавам да го правя, че училищата не трябва да се затварят първи. Благодаря. В такъв случай бихте ли уточнили защо затваряте, занималните остава да работят, а школите, в които същите тези малки деца се обучават и придобиват допълнителни умения, се затварят. И за да приключа от пика още два въпроса, те са по-скоро, може би, към заместник министъра. Ако можете да говорите, защото от Здравното министерство казаха, че затваряне предстои много по-масово, ако ситуацията се промени. Как се промени? И най-лошото те първа предстои, цитирам. Какво е най-лошото, което те първа предстои и как се измерва то?
Училищните занимавания ли? Занимаванията в училище? Занимаванията в училище е продължение на учебния план. Той е част от учебния процес. Ако ме питате моето лично мнение, въпреки че това не е в нашите компетенции, тъй като знаете, че тези школи не подлежат на регулация от страна на Министерството на образованието, моето лично мнение е, че всички обучителни, образователни институции трябва да вървят с училищата, не трябва да са първата жертва на затваряне. Днес ще се, вероятно днес или утре поискаха среща, ще направим среща с тях. Всички активности са важни, но в един момент все пак трябва да изберем кое ни е по-малко важно. Категорично занималните трябва да останат да функционират, още повече, че в училищата, пак казвам, се реализира модела на незаимодействие между паралелките. Гимназиален етап, впрочем, е най-голямо смесването между ученици от паралелки. Още един аргумент за това, защо гимназиален етап е по-трудно. Има повече аргументи за преминаване на обучение в електронна среда. Смея да твърдя, че и училищата са институции, в които в най-голяма степен се спазват мерките. Нямаме контрол и наблюдение по отношение на така наречените частни обучителни центрове. Имаме по отношение на частните училища. Частните училища, както и като цяло, впрочем, училищата, преобладава се още мнението, че трябва да останат да работят присъствено, но има и едно частно училище, което подари заявление за преминаване на обучение в електронна среда от първи клас и ние му разрешихме. Същата, впрочем, е ситуацията за цялата система, но тези настроения, които ви казах, се променят. Те се променят много бързо, когато има един, двама, трима заболели, когато не дай Боже, има починали учители, но дори и починалите, въпреки че звучи грубо да цитираме статистика, не са повече отколкото като процент от общия фон на това, което се случва в страната. Благодаря. Може ли само да добавим колко училища са поискали от първи до седми клас да преминат в дистанционна форма? 15. Къде се намира? Къде се намира, да, ако може повече уточнение. БГНС. Най-много в София. Ние имахме 5 до онзи ден. Не мога да ви дам пълна информация. 3 в Търговище, в Габрово, в Шумен, в Разград, в Ново Паничарево и останалите, освен в София. Рискувам да изпусна някое. Можем да ви дадем до няколко часа информация. Добър ден, Вие зададохте вече. Ами не са ми отговорили, изчакайте една секунда. Да, това, което ни притеснява, е хода на кривите, които виждате тук, това е заболяемост. Когато тази крива спре да се катери, стане плато и почнем да я чупиме надолу, тогава бих бил по-спокоен. И най-вероятно всички колеги, а също и вие. Виждате какво става с смъртността. Това е целта на всички нас, на всички тези мерки, на тези призиви, просто това стръмно изкачване да бъде счупено. До тогава ще бъдем силно притеснени, докато не видим при тези графики на 14 дена ясна тенденция за плато и за сваляне надолу. Това е същото нещо се вижда с предните болни в болница. Виждате как се катери в последните две седмици. А това са случаите в интензивно отделение. Също е. Пак е притеснителен показател и затова казвам, това е целта. Всички се обединяваме около това. Да изчупиме, да тръгне плътовидно и да тръгне надолу. Здравейте, да попитам. Два въпроса имам. Първия е в посока на антигенните тестове и то е как системата е задоволила вече използването на антигенните тестове в сферите, които посочи професор Кантарджиев. Налични ли са, покриват ли се от здравната каса, въобще как е организирано и до каква степен се използват тези така важни антигенни тестове. И втория ми въпрос е по посока на оздравелите, как се регистрират те при положение, че не се изисква PCR тест за домашна карантина и пропорционално ли е съответно оздравяването на хората предвид постоянните рекорди, които се подобряват през последните две седмици. Благодаря ви. Опита на Пирогов е в момента имаме бързи антигенни тестове, които са заредени за
спешното отделение и за всички клиники, където има нужда да бъдат тестувани пациенти, които подлежат на спешна оперативна интервенция. Има такива бързи антигенни тестове и за грип също, вече налични са. Цената на един такъв тест е под 20 лева, а знаете, че здравната каса плаща за всеки новопостъпил пациент в болницата 20 лева за тестуване. Тоест, покриването на тези тестове става от здравната каса, защото те влизат в клиничната пътека, като другото, което е много важно да се каже, че този тест е изключително специфичен и добър за един скрининг, който позволява да се вземат много бързи решения. Разбира се, ако той излезе положителен, ние веднага пациента го третираме като заразен, а след това допълнително правим и PCR тест, с който да вече да верифицира на 100%, че става дума за коронавирусна инфекция. Това е поне в Пирогов системата, която работи в момента. Благодаря. А извън Пирогов училищата спешна помощ? Цялата страна извън Пирогов? Това от два дена в момента е важна тема, която обсъждаме и с помощта на госпожа Начева се преглежда средствата, които имаме, за да може да бъде осигурен ресурс до края на годината. За закупуването на такива тестове в центровете за спешна медицинска помощ. Така че реално диагнозата да бъде изнесена до леглото на пациента, на място, където отива спешния медик. И там в рамките на 10 минути после ще получим информация от професор Кантарджиев. Може да се ориентира, става дума за ковидна инфекция или за нещо друго. Ако е нещо друго, да му се назначи лечение, ако е тежко състояние, да бъде транспортиран към болница. Така че вероятно е ресурс, който ще отделим до края на годината около 1,5 милиона и ще се гарантират поне за столицата минимум 200-250 теста на смяна, на денонощие, което е горе-долу оптимално за повикването към настоящия момент. Професор Къп. Да, благодаря. Тъй като въпросът е много интересен. При предоставяне на такива тестове в Националния център, референтната лаборатория и колегите вирусолози от отдела, който е най-големия научен колектив вирусолози, лекари в страната, правиме следното. Изследваме с материали, които работиме и които ги имаме като замразени и преценяваме възможностите, диагностичните на тези тестове. Защото това, което сме свикнали, както за помадите и за някои неща, 100%, 99,9%, просто трябва да сме сигурни. И обикновено тези тестове, които ни питат колегите, които ще се снабдяват с такива тестове, им казваме какви са диагностичните възможности. За сега тестовете, които са в нашата страна, доказват инфекцията в момента, когато човек може да заразява. Много добър е опита на столичното РЗИ, което е снабдило с такива тестове, така наречения координационен център в столицата, когато всички пациенти се тестуват и тези, които са положителен с такъв тест, те прави PCR, но от момента на положителната диагноза 10-15 минути от бъркането в носа, този пациент вече е ориентиран колектива за лечение ли е и наистина представлява ли опасност за тези, които ще го лекуват. Освен това, нещо много важно. В момента обсъждаме дали тези тестове да ги приеме като окончателна диагноза, както PCR-а, както с развитието на пандемията някои държави ги възприемат. Някои не ги възприемат, но някои ги възприемат. Дали за всеки положителен с такъв тест трябва да правим PCR или го приемаме за болен. Когато станат много случаите, обикновено се минава и такива тестове имат в дефиницията на заболяването. Нещо много важно. Тестовете, които са за грип, също са много важни тези бързи тестове, защото най-важното е да се разграничава следващия месец, особено декември и най-вече януари, да се разграничава грипа от коронавируса. Грипа не е грипче, не е грипче. Грипа се лекува. Има две лекарствени средства, които ако разбереш с бърз тест, че е грип и започне да ги взима пациента, но започне веднага да ги взима.
Не на петия ден. Тогава и да ги взима, файда няма. Между другото, същото и за коронавирус. От мене да знаете, не съм голям инфекционист, но вирусна инфекция трябва да се лекува в самото начало. И това, което сега доста хора, които имат гърлобол, кашлицата, високата температура, да не чакат да им мине, а трябва първият етап, това са антиоксиданти, това, което го казах, дето, нали, казахте журналистите, че имам плантация за лимони. Нямам плантация за лимони, но лимоните са сода, защото коронавирусът започва от гърлото. И ако не вземеш веднага мерки, не само, че заразяваш семейството си и близките си, ами ти слиза и в белия дроб. Втория етап вече, когато трябва тромбоцитни антиагреганти да се наблегне. И третия етап вече е имунната реакция, ако има осложнение. Давайте бързите тести, господин, защото вършат работа. Господин заместник-министър, въпрос от Марица. Предвиждате ли, само, колега, предвиждате ли затваряне отново на зали и басейни, както беше преди, тъй като... Отчитат и оздравелите, само да напомня, извинявайте. Нали зададе въпроса? За оздравелите, нали? Преди един месец го казах, хубаво, че не ме слушате. Центъра по контрол на заболяванията в Атланта, най-големия капацитет по контрол на инфекциите в света, каза така. 10 дена от началото на леката клиника или безсимптомното прокарване на заболяването, 10 дена след първия PCR, вероятността да може да заразява е много ниска. Критерия е 24 часа без температура, без антипиретици. Не да вземаш 3 грама парацетамол и да не имаш температура, без да взимаш лекарства, не имаш температура. Един ден, ако си така, не отделяш вирус. Много е възможно да имаш положителен тест тогава, но това са частици от РНК на вируса, които не заразяват. Та това е критерия сега. До преди две седмици знаете, че правихме два PCR теста и чакахме отрицателния. Сега вече без PCR тестове при леко прекарване на заболяването. Много нисък процент на 2000 души, ама ние вече много хиляди имаме, на 2000 души един може да остане вирусоотделител дълъг период на време. Това е обикновено човек, който му е засегнат белия дроб, засегнати се малките кръвоносни съдове и ще отделя вируса дълго време. А освен това, има някои анатомични особености на човешкия организъм, които вируса остава месеци след прекарване на заболяването. Спомняте си еболата при мъжете. Същото ще е и с коронавируса, но чакаме публикации, които широко ще разгласите, защото български лекар като каже нещо, не му обръщате внимание. Разбрахте ли, че вече не правиме на края на карантината PCR? Господин заместник-министър, да ви попитам за залите, фитнеси, спортни обекти и басейни, които са източник на здраве, както отбеляза професор Кантарджиев. Предвиждате ли отново да ги затваряте, както беше през март месец, или нека да оставим хората да не се побъркат вкъщи, образно казано? Благодаря. Всяко едно ограничаване на права за придвижване и използване на които и да е обществени обекти се взима след като се направи пълен анализ на всички показатели. Това са 28 параметъра, които колегите епидемиолози следят. Ако се докладват на министъра на здравеопазването, след това се преценява какви мерки балансиране да се вземат, за да може да постигнем това, което ви казах преди малко. Категорично трябва да се опитаме да се счупи стръмния ход на заразеност, за да може да няма по-нататък спиране на каквото и да е. Но ако се наложи във времето, на базата на тези анализи, които следиме всеки Божи ден, то ще се прибегне и към други ограничения. Това е в интерес на обществото, на хората, на всеки един от нас. Бихте ли казали до кога ще стигне капацитета на здравната система от към човешки ресурс, ако темповете продължат по този начин, тъй като виждаме, че на малко над 2000 души в болници системата вече се задъхва. В
Вторият ми въпрос е свързан с заповедта на здравния министър за задължителния брой легла в болниците в оранжеви и червени зони. Колко все пак са успели към този момент да разкрият и да разширят легловата си база за COVID-19? И третият ми въпрос е свързан с хората, които се изолират, тъй като са контактни на положителни. Какво се случва с тях, защото разбираме, че РЗИ не може да смогне на време да уведоми всеки един. Как те оправдават отсъствието си от работа поради тази причина, как ползват правото си на болничен? Благодаря. Ще помоля доктор Маева да ви каже какво става в, като пример, в столичното РЗИ. Има голям проблем, кадрови проблем, действително, защото това са хората, които са на първа линия и, за съжаление, те се заразяват също. И затова най-вероятно има и такова закъснение при обработка, което вие сте забелязали и поставяте въпроси, после ви отговоря на другите въпроси. Доктор Маева. Благодаря. Здравейте и от мен. Това, което трябва да знаете, че когато ние започнем да работим, тази информация за положителни лица от всички едни лаборатории, които провеждат такива изследвания, трябва да я качерем в Националната информационна система, за да достигне тя до нас. Когато достигне до нас, ние извършваме така нареченото епидемиологично проучване, на базата на което определяме лицата, които се явяват контактни, за които има риск да бъдат заразени, и ги карантинираме. При тази ситуация, в която имаме хиляди с положителни резултати болни и носители и много повече хиляди от порядъка на 5-7 контактни лица, сами разбирате, че какъвто и потенциал да има инспекцията, не сме в състояние своевременно да подадеме тази информация. От една страна тя се забавя от лабораториите с качването, там, където лабораторията голям извършва повече изследвания, и от друга страна, въпреки че целият капацитет на инспекцията е включен изцяло в дейността по COVID, защото, както знаете, това не е единственото, което вършим. Над 70 човека провеждат анкетни проучвания, над 14 качват данни в информационната система, оставям всичко останало, целият екип е разпределен. Така че не бихме искали хората да остават с впечатление, че не са обгрижени своевременно, че никой не се е поинтересувал. Когато се проучи болния, тази информация за контактните лица се качва в информационната система, което значи, че общопрактикуващия лекар на лицето получава сигнал от системата, че има такъв пациент, който е карантиниран или който е с положителен резултат или пък хоспитализиран. Във връзка с това, че сме изключително затруднени, тези хиляди предписания, след като бъдат генерирани, разпечатани, подписани и подпечатани, трябва да бъдат разнесени по адреси. Не става въпрос да минете по една улица от къща в къща или в блока на 11 етажа по всеки един апартамент, а да обиколите различни адреси с автомобил, тъй като хората са съответно екипирани с лични предпазни средства, което не позволява да се раздадат голям брой предписания едномоментно. Затова и 16 екипа се занимават с това и въпреки всичко се получава изоставане. По повод на това, ние проведахме един разговор с информационни системи да предложим в Министерството нещо да се промени с цел, както качваме информацията и общо практикуващия лекар я получава за пациента си, така и гражданина да получи своевременна информация. Затова сме предложили в наше писмо, очакваме санкция на Министерството, тъй като не можем по електронен път да подадеме предписанието на всеки един. Знаете, че за тази цел електронни адреси и така нататък няма как всеки да има. Ние предлагаме и сме говорили с представители на системата, които са ни уверили, че това е възможно, да се подаде един кратък SMS на лицето, което се карантинира, за да знае, че то е определено като такова на базата на това анкетно проучване. Разбира се, очакваме отговора на Министерството, за да стартираме с тази система и се надяваме това да се подобри. Знаете, че същото направихме, за да бъдем екзактни, точни, бързи в училищата, когато изготвихме онзи алгоритъм. Той е простичко написан с последователни действия, които позволяват на хора, които не са медици, да се организират много бързо и да няма недоразумения, притеснения. Разбира се, че сме дали специална връзка на директорите на училищата.
там, където има казус или някой не е наясно с нещо, да може да се свърже и да отговориме. И в крайна сметка трябва да ви кажа, че системата на регионалните здравни инспекции е много организирана система с много професионалисти и специалисти в нея. Ние по-начало, като епидемиолози, основно по осъществяващи надзора, много добре знаеме, че ефекта се постига, когато имаме пълен обем действия, срочно проведени. Така че ние също искаме това да се случва, но в тази ситуация на нас ни е трудно, защото не разполагаме с такъв ресурс. Така че извиняваме се на всички, до които не сме стигнали на време. Трябва да кажа, че най-вероятно някого сме пропуснали, някой ще остане обиден, че не е обгрижен от регионалната инспекция, но ние полагаме всички възможни усилия. Благодаря. Въпросът обаче е дали тази информация ще достига и до личните лекари, за да могат да могат да издават болничните на хората, които имат нужда, и съответно ще могат ли с задна дата да издават тези болнични, ако се забави. Значи, информацията достига до личните лекари и това е система, работи от самото създаване на националната информационна система. Личният лекар получава автоматичното съобщение за пациент, независимо дали е карантиниран или е инфектиран. Така че той получава тази информация. А дали с закъснение може да се издаде болничния и дали това има някакво отношение към правилата в НОИ, аз не мога да кажа, но предполагам, че дори да има нещо такова, то ще бъде отработено. Трябва да ви кажа, че до момента не знам някой да се оплакал, че не е получил болничен лист за времето, в което е бил в домашна изолация, или че някъде нещо не е било признато и се е наложило да загуби някакви 2 седмици или 14 дни. Повод въпроса ви за кадри, които да работят в лечебните заведения. Винаги сте чували от нас едно и също нещо. Легла има, кревати има. Въпросът е те действително да станат болнични легла или такива легла, които медицински персонал би се грижил за болния. Това е проблем. Той е известен. Вие в вашите репортажи го отразявате тук или от различни места на страната. Затова беше и призива на министър Ангелов и срещите, които се проведоха с ректорите на висшите училища. Призивих към стажант-лекарите, към специализантите, към медиците от последен курс, към всички хора, които могат и искат да помогнат в този труден момент, действително труден момент, да се включат като доброволци. Имаме възможност, намерили сме и начини, по които могат да бъдат назначени на трудов договор, тези, които биха желали. Така че това е един от начините, по които търсим решение от този проблем. Почти невъзможно е със сегашното правно устройство да се командироват хора от една болница и друга с заповед на министъра. Това няма как да се случи. И за това, между другото, трябва да ви кажа, че доста хора откликват. Примерно, включително и частни болници изпращат екипи от тяхните екипи в други лечебни заведения, където има нужда, за да подпомагат колегите си. Така че това е факт, но недостатъчно развит. И силно се надяваме тук в рамките на следващия месец действително да много хора да се включат в помощта за тази посока. За леглата не казахте. В колко столични болници вече се приемат COVID пациенти? Предвид заповедта на РЗИ. Доктор Маева. Имам, разбира се, такава информация. Знаете, че първоначално стартирахме с по-малко лечебни заведения, тъй като нямаше необходимост. Но с нарастване на заболеваемостта, с заповеди на директора на столична РЗИ, към момента, преди последната заповед имам предвид, имаме 22 лечебни заведения с общо 556 разкрити легла, от които 102 са интензивни. С новата заповед, разбира се, всички, тъй като София е в така наречената червена зона и нашата заболяемост е над 120 000 на
100 000 души население, вече ще разкрият по 10% от леглата си. Към момента ние имаме все пак 22 лечебни заведения, които са имали предварителна подготовка и веднага отговориха кои структури променят и каква е бройката на леглата, които ще функционират като COVID в тях. Продължаваме да събираме днес информацията от останалите. 73 са лечебните заведения. От това, което към момента тези 22 лечебни заведения са ни дали, имаме новоразкрити 254 легла, от които 33 са интензивни. Останалите, знаете се, за неосложнените случаи. Това към момента можем да кажем за леглата в София. Дали се обмисля... Системата, може ли само... Тъй като говорим за системата, последната седмица особено получаваме много сигнали, че симптоматични пациенти не могат да се свържат с личните си лекари по телефона. Звънят в рези, от рези им казват, обърнете се към GP-тата и те попадат в един опорочен кръг. Какво правим в такава ситуация? Добавям към въпроса на колегата Канал 3. Кога ще заработи този координационен център в Министерство на здравеопазването, който го анонсирахте на предишната наша среща? В момента той е абсолютно оборудван. Това, което успяхме да направим до вчера, има технически решения, така че да има връзка с цялата страна, с телефония и интернет връзка. В момента събираме екипите. Това са колегите, директорите на болници, които подпомагат Министерството в тази посока. Всеки един от тях ни е представил екип от 6 човека. Чакаме още две болници да окомплектоват напълно тези екипи. Подготвили сме график и се надявам от началото на следващия месец този център да стартира. Телефоните, които са телефонните номера ще ги получите и вие, да може да всички да имат достъп до колегите. Така че сме на финала. Просто чакаме още окомплектовка от още две болници. Ни трябва 6 човека, които не са ни подали, за да може да направим абсолютно спокойно графика до края на месеца. И все пак прощавайте преди да заработи центъра. Има недъзи, те се виждат точно в такива трудни моменти. Част от тези недъзи си, че някой не си свършил работата или не желая да я свърши, или един Господ знае какво му се случва. Това е, мисля, всеки един сигнал, който ние получаваме, включително и това, което ни кажете в момента, с конкретни имена, факти и места и даденото събитие, моментално пращаме наши контролни органи, включително и колегите от НЗОК, правим съвместни проверки, за да може да има по-тежки санкции, за да изглежда, че по-тежките санкции като че ли вършат работа. Съжалявам, че го казвам, но верно и самите колеги в един момент казват на нас, уморени сме, искаме да поспиме, не искаме в този момент някой да ни звънне. И това го има. Нали? Верно си, че са уморени. Но все пак ти си поел ангажимент към хората, от които са ти гласували доверие, така че трябва да се намери вариант, който винаги някой да ти отговори на телефона, да получи съвет. Прави се така. Господин Пенков, обмисля ли се връщането, въпрос от БГНС, връщането на полевите болници? И втория ми въпрос е, ще се даде ли възможност на хронично болните да не чакат пред кабинетите за рецепти за лекарства, защото е нещо страшно по ДКЦ-тата. Нещо страшно е да могат отново да ходят в аптеката и с рецептурната книжка да получават лекарства. И може би е добре да уточним и как се стоят нещата с болничните за гледане на дете, което е карантинирано, тъй като в един случай за по-малки се дава болничен, а за по-големи не се дава болничен. Какво правят родителите в тази ситуация? Благодаря. Това, което се вижда напоследък, тъй като виждате каква е вълната на заболеваемост в страната, е големият, доста много хора са в момента пред спешните приемни или в диагностичните блокове на болниците,
на медицински центрове, общо практикуващи лекари. Факт е, че има струпване на хора, чакат, изнервени са. Между другото, идеята на министър-председателя от вчера, и което ние поехме ангажимент да намериме начин да реализираме бързи зелени линии за хора, които са в тежко състояние и които са с сериозни придружаващи заболявания и крият риск за влошаване на тяхното здравословно състояние и то за какви срокове. В момента обмисляме съвместно с госпожа Начева, с професор Салчев, колегите от Лекарския съюз, каква организация да създадеме, така че действително да има една бърза линия на хора, които са нуждаещи се. Притесненията ни в момента са да не би по тая бърза линия да бъде използвана и от всеки, който си мисли, че е такъв. Ще направим максималното добро. Говорихме си на времето, когато ни работихме по болници, имаше един такъв, когато нещо бързаше да се случи с даден пациент, винаги отгоре пишехме ЦИТО, което на латиница означава бързо, да има предимство и да се случи веднага. Не говорим да им възможност, както беше преди, да им се даде възможност с рецептурната книжка в аптеката, просто уточнявам самия въпрос, да се върне пак тази възможност, за да не ходят пред кабинетите всеки месец за... И това го обсъждахме на надзорен съвет. Госпожа Начева, може да кажеш няколко думи в тази посока. Може ли само един уточняващ въпрос по повод SMS-известяването за карантинирани, което чухме преди малко, тъй като РЗИ казаха, че сте изпратили това предложение до Здравното министерство, пък вие сте представители на Здравното министерство. Може ли да кажете какъв е вашият отговор? Все пак ще стане ли тази система? Кога? Дали работодателите могат също да бъдат включени в такова по-бързо известяване? Да. Уважаеми господин заместник министър, господин министър, господа лекари, дами и господа журналисти, обмисляме на надзорен съвет на Касата удължаване на сроковете на действие на протоколите и рецептите до края на годината, така както бяхме направили. Това нещо трябва да се обсъди и с Българския фармацевтичен съюз. Не очаквам проблеми от тяхна страна, така че до края на седмицата ще вземем решение и оповестим резултатите. По въпроса за информирането на пациентите, които са изолирани и карантинирани с SMS-и, да, наистина колегите от РЗИ поставиха тези въпроси. Две са посоките, в които работим. Едната е информационна, другата е чисто правна. Правната страна ще отнеме малко повече време, за да се регламентира този въпрос, но независимо от този факт, с информационно обслужване тези експерти, които подготвиха и COVID-системата, ще направим необходимото до няколко дни всички лаборатории, които правят тестове, да могат да въвеждат и телефонните номера на пациентите, които са се изследвали. Тези телефонни номера автоматично ще се подават в информационната система COVID и лицата, които имат положителни резултати, да могат да получат информация за своите резултати, за да вземат съответно мерки. Допълнително тази информация се изпраща и на колегите от РЗИ автоматично. Те на базата на нея започват да издирват контактните лица и въвеждат в COVID-системата телефонните номера на контактните лица, за да може пък контактните лица също да бъдат известени с SMS за това, че са контактни лица и трябва да предприемат действия да се самоизолират, докато колегите от РЗИ реагират по другите механизми, които те казаха. Тази информация ще има проследимост за това кой какво е въвел, на кого е изпратил нотификация, какъв телефонен номер е въведен. Осъзнаваме, че това е спешна мярка, може в началото да има определени несъвършенства и неточности, но разчитаме на отговорността, на желанието на всеки един от нас да защити и себе си и своите близки, това, което говориха лекарите преди мен,
и за това апелираме да се отнесем подкрепящо към нейното въвеждане и прилагане. Доктор Пенков, готови ли са правилата и насоките, по които личните лекари ще могат да издават направления за тестове? Решихте ли какви тестове ще могат да назначават те? Ако позволите, само да кажа, че ние в момента сме в преговори с Български лекарски съюз относно тестовете, които начина по който може да се назначават направленията от общо практикуващите лекари. Те желаят, когато въведем тази възможност, тя да бъде регламентирана задължително и с възможността тези направления да се назначават електронно. Тоест, когато пациента има нужда от изследване, без да трябва физически да посети кабинета на личния лекар, да може да се генерира амбулаторен лист и електронно направление, което да постъпи в лабораторията и самия пациент да отиде и да си направи изследването. Това ще скъси и неговото движение и ще създаде възможност по-бързо да се тестват хората, които имат симптоми. Работим по това също в спешен план, така както и с електронната нотификация. И тези детайли ще легнат в анекса към рамковия договор, който знаете, че подготвяме. Допълнително там, в този анекс, знаете, че регламентираме и уеднаквяване цената и на пулмологичната клинична пътека за деца и възрастни с тази за инфекциозни заболявания, за да може лечебните заведения, които нямат инфекциозни звена, да сключват по-бързо и по-гъвкаво договори за работа с касата за лечение на пациенти с COVID. Но това означава, че няма да е от 1 ноември, както беше планирано за джипитата. Има редица детайли, които трябва да изясним. Не искаме да прибързваме, защото виждате, че ситуацията изисква надграждане и с други елементи, които се появяват, както интегриране възможността и на извънболничната помощ да подпомага болничната помощ и други аспекти, които лекарите очертаха. Ще направим всичко възможно този процес да не се отрази на възможността лицата да се тестват максимално бързо и тези, които има необходимост да се тестват максимално бързо. Използва се капацитета и на болниците, тъй като отбеляза професор Балтов, че към всяка клинична пътека има възможност за тестване, капацитета на спешните центрове, капацитета на РЗОК-тата и на РЗИ-тата. Всеки, който има нужда от направление, да го получи. Освен това, обмисляме и с този анекс, разширява на обхвата на специалистите, които да могат да назначават направления за COVID по специалности. Колеги, много благодаря за проявеното внимание.